Обикновено около края на годината теглим чертата, правим равносметки, колко сме изхарчили, какво ни остава до края на годината, пък и за следващата. Сега пак с интересни данни, интересно проучване, което показва, че около 1/4 от българите са теглили бърз кредит. Това въобще интересен факт е, че масово българите, които са теглили бързи кредити, са теглили не по един, а по 3 кредита. Това показва проучване на агенция Тренд по поръчка на Асоциацията за отговорно небанково кредитиране, която обхваща пък фирмите за бързи кредити. В следващите минути правим разговор в какви случаи българите въобще прибягват до такива бързи заеми и на каква цена им излиза това, за да пълнят спешно семейния си бюджет. Наши гости тук са Иво Димитров, който е кредитен консултант, Николай Цветанов, председател на Асоциацията за отговорно небанково кредитиране. С нас е и психолога Десислава Безинска-Шиенкова. Добро утро. Добро утро. Честит имен ден. Първо, да обърнем поглед към това какъв ефект имат понякога бързите кредити върху нашия живот. Маргарита Стефанова ще ни разкаже за двама души, които никога не са теглили бърз кредит, но те пък са длъжници, защото се налага да погасяват заеми на свои близки, които не са успели да се справят сами. Въпреки че никога не е теглила бърз кредит, Лина Георгиева няколко пъти се е сблъсквала с подобен проблем заради своя близка. Такъв няма да изтегля никога. Сестра ми тегли, аз едва ме спасих след това. Ами тя за битови нужди, защото просто имаше нужда да си помага за гледане, за домакинството и така, една въртележка. Тя вземе за дърва, след това вземе, защото е задлъжняла за вода. Като и трябват пари, пак отива и взема и всяка седмица трябва да ги погасява. Лихвите са огромни. Семейството на Лина помогнало на длъжницата да излезе от омагьосания кръг. Така постъпил и Цветелин Георгиев. Негов роднина изтеглил 500 лева за нов телефон, но заради забавена вноска само за няколко месеца сумата набъбнала до 1700. Младо момче. И не прочел, не внимавал, изнудили го с подаръче, нещо, това, онова, като сумирен с ключодържател. И там срок 2-3 дена просрочка, веднага лихвата скача главоломно. И поради неговото сериозно отношение, нали, в спазване на датата, да върна за тия 500 лева, даже аз му дадох пари да си погаси, защото вече щеха да бъдат на съдия изпълнител, те се натрупаха неща, около 1700 лева върна. Той фактически си имаше до края там 500 лева да си дава. Както и да го погледнеш, 500 лева седат сухи. Плаща вноски, такси, просрочия, лихви и 500 лева си се, че днеска ги е взел. Алина Георгиева казва и друго. Макар сестра и вече да не помисля за бърз кредит, миналото продължава да я преследва. Погасихме всичко, продължават до ден днешен след 5 години пак да й се обажат, да я потикват да тегли. И така, въпроси по тази тема и по чисто човешкия прочит на данните, защо хората попадат в водовъртежа на бързите кредити. Сега всеки четвърти българин е изтеглил бърз кредит. Вашия прочит на тези данни, на информацията? Такива са данните от това проучване на Тренд. Да се надяваме, че не е точно така. Окей, най-често такива бързи кредити, така наречените бързи кредити, тук варира доста това понятие, се ползват за посрещане на комунални плащания. Това не е само български патент. Скоро имаше изследване, че подобни ръстове на абсолютните обеми на бързите кредити има и в Западна Европа, по-специално в северната част на Европа. Винаги, когато има криза, има ръст на тези вид кредити, тъй като техния бизнес модел, ако щете, лесният достъп до тях, без оглед на доходи и кредитна история, малки им размер от друга страна, под уникален... Това е уникален продукт само по себе си, защото на входа ви има табелка с номерца. На спирката има табелка с номерца. В този смисъл достъпа наистина е бърз. Ако бърз е думата, около която говорим. На другата крайност, срещу удобството, аз го слагам в кавички, това удобство за мен е несериозно, срещу удобството стои цената. Лично според мен обаче това, което са подадени като данни, по-скоро не смятам, че са много точни, защото аз работя с хазартно зависими хора, моите клиенти всички са с по много бързи кредити от 10 нагоре и когато теглят бърз кредит, те посочват, че го теглят за автомобил, за някаква комунална услуга или каквото и да го... Това въобще не е истина. Те теглят за да играят.
за да играят, да покриват стари и всъщност влизат в един водовъртеж, в който се започва един, с който ще покрия втори, само че дай сега да се опитам да играя, за да изкарам и за този... И е неудобно да кажат на социолозите... Абсолютно срамът. Първо пред близките да признаят, че имат такива кредити с такава цел. И второ да кажат на социолозите, аз си теглих с цел хазарт. Кой отива да каже, че е теглил пари, за да играе някаква хазартна игра? Така че за мен тези данни доста има как да се преразгледат. Обаче, за да се плащат комунални услуги, това, което казват, не е ли странно да разчитаме на бързи кредити, за да си покриваме сметките? Няма нищо странно. Тоест не би ли било редно да разчитаме на доходите си за това, ако живеехме добре и спокойно, по-голямата част от нас? Казвам го на фона на 25%. Пак казвам, когато има криза, т.е. когато имате... Се отключва. Причината за... Ако приемем, че ние сме, окей, най-бедната и така, това го знаем вече. Как обясняваме ръстовете в същите кредитиране в Западна Европа? Също за комунални плащания се теглят. Ръст на цените на газта, на тока на трето-пето. Неразчетен семейен бюджет. Тока СМС е, че ще бъде спрян след 2 дни. Точно в този период вие ги нямате. Доколко се проучват хората, когато се отпуска една такава сума, дали всъщност те не ги теглят тези пари, за да изплатят нещо старо или да си задоволят там зависимостите от хазарт или нещо подобно? Какви проверки се правят в вашия бранш и във вашия сектор, когато се отпускат такива кредити? По повод статистиката, тя според мен демонстрира, че потребителския кредит генерално има една важна спомагателна функция при съставяне на семейния бюджет. Тоест той има за цел да запълни различни дупки в този бюджет. От покупка на техника, защото това е водещо... Също ли бърз кредит? Не разбрах. Също ли е бърз кредит, когато в магазините ни предлагат, а ние приемем офертата да платим разсрочено? Тук по дефиницията за бърз кредит имахме възможност да поговорим малко по-рано, дали той е бърз, дали е стоков. Да, и така може да се нарече, но 38% от така наречените бързи кредити се изразходват за техника. За битови нужди и ремонтни дейности по-скоро са около 36%, 27% са за покриване на така наречените комунални сметки, т.е. битовите нужди. Горе-долу това е разпределението. 34%, защото споменахте малко по-рано бройката на кредитите, 34% от потребителите имат или са ползвали, според това социологическо проучване, единствен потребителски кредит. Ама 82% пък са теглили 3. Четем различна статистика явно. Същите са данните. По-скоро статистиката показва, че 34% са теглили само единствен. Исторически в живота си. Тоест, тази цифра така малко опитваме се да я засилим, но в крайна сметка 2 са теглили 29%, 3 са теглили 19%. Обаче спирала ли ни тегли надолу към взимането на нови и нови дългове или се създава такава, знам ли, зависимост да го правим по този начин или икономически ни е изгодно? Има нещо такова, наречено кредитомания, ако мога така да се изразя. Тоест има и зависимост в взимането на дълг и в оставането на дълг. Дори в Америка има Debtors Anonymous, които са тръгнали всъщност от сбирки на анонимните алкохолици, точно поради факта, че има хора, които искат да живеят един стандарт на живот, който не отговаря на техния. В същото време има изключително много хора с всякакви зависимости, включително хазартна. Но тук има и една група хора, която аз не виждам никъде да се включва в проучванията, и това са хората с различни психиатрични проблеми. Да кажем, хората с биполярно разстройство в маниакален епизод могат да изтеглят много кредити, което да създаде проблем за техните близки. И тук следва отново въпроса как вие правите проучване за това какъв човек взема тези пари. Защото ако разчитаме на това, че той доброволно попълва едни данни, никой няма да попълни доброволно данните. Аз съм с психиатрична диагноза, например. Или пък ще взема кредит, за да играя, за да взема някакъв вид... Да чуем отговора. Как? Извършва се доста сериозна кредитна оценка в почти всички публични регистри.
което между другото е една от причините за по-високата стойност на този кредит. Просто за кратко време, сравнително кратко време, компаниите извършват проверки във всички тези регистри. Всеки от тези регистри струва нещо. Тоест те тогава, когато извършват тези регистри, на практика заплащат на държавата. А има ли как нещо да остане незабелязано? Вие да си мислите, че човек има чиста история и че няма други кредити, които да погасяват? За това регистрите са публични и са държавни, за да не остане нищо. Доколко този регистр, по ваше мнение, работи и дава правдива картина? Николай представлява каймака в асоциацията членовете. Предполагам, че това е идеята на асоциацията и на всяка асоциация да налага добрите практики. За съжаление, пазар и живот е точно обратното към момента. Имат много работа да свършат и ще помагаме за което. Самия бизнес е окей. Причините да се теглят такива кредити са различни. Кучето е заровено обаче в самия модел, в самата математика. Тези кредити се рекламират, че не се прави проверка. Тези кредити кредитират се хора с лоша кредитна история, без да доказват доходи. Говоря за масовата практика, не за членовете на асоциацията, не за няколкото отличници в бранша. Има такива. Има такива безспорни лидери в бранша, които работят по съвсем различен начин. Но как да обясним, в личната ми практика абсолютният рекорд е 29 бързи, не 3. 29. От 15 различни финансиращи компании. Въпрос е четвъртата точно какво е проверяла, като му го е дала? Тук стана въпрос кой какво проверява. Имайте предвид, че клиенти си идвали при мен и са ми казвали, ами аз в рамките на деня минах през 10 компании. Кажете ми как стигат данните от една компания до друга компания в рамките на един ден. И ако има такъв регистър, въобще той актуализира ли се толкова бързо? Централен кредитен регистър съществува и там информацията се актуализира при отпускане на кредита. Да, съществува т.е. такъв регистър. Всичко се отбелязва в него, както размера на изтеглената сума, така и момента на изтегляне на сумата. Тоест не е нерегулиран този бизнес, напротив, точно обратното. Има поне 3 държавни органа, които много активно се занимават с тази регулация. БНБ, Комисия за защита на потребители. Проверките са, повярвайте ми, постоянни и кампанийни. Говорим за проверки в следващите минути, тъй като днес е 6 декември. Още веднъж честит празник и на вас, пък и на всички, които празнуват. Българската агенция